С пълно единодушие общинските съветници приеха бюджет и инвестиционна програма на община Казанлък за 2023 година. Размерът на бюджетът е 109 милиона 239 хиляди 711 лева. Увеличението спрямо 2022 година е с близо 20 милиона лева и се формира от държавните и от общинските дейности. Вие вече сте се запознали с доклада. Докладван ви е в подробности от госпожа Бояджиева, директор дирекция бюджет. И знаете кои са параметрите на бюджета, както и къде има възможност той да подпомогне структурите в общината. Основно това са образованието, повишаването на учителските заплати, социалната сфера отново за възнаграждения. По отношение на инфраструктурата сте видели, че всички средства, които са предвидени по капиталовата програма, са за възстановяване на улиците, които не са в добро състояние и за които проекта на ВиК Стара Загора не предвижда цялостно асфалтиране. Предвидени са средствата за изпълнение на капиталовата програма, в която сред приоритетните обекти са изграждане на стария път до язовир Копринка, пешеходна зона през улица Генерал Скобелев до парк Розариум, асфалтиране и изграждане на тротуари след ВиК на улица Олимпиада и изграждане на парково пространство върху откупения общински терен в парк Розариум. Предвидените средства за асфалтиране на улици в града след извършения ВиК ремонт и по населените места са в размер над 3 милиона и 200 хиляди лева, включително за бордюри и тротуари за четвъртокласна пътна мрежа 250 хиляди лева, за частично изкърпване на улици 150 хиляди лева. Приети бяха предложенията да се предвидят 60 хиляди лева за закупуване на газов котел за многопрофилна болница за активно лечение доктор Христо Стамболски и 17 хиляди лева за поставяне на пътни знаци и маркировка в село Бузовград чрез пренасочване на средствата в рамките на бюджета. Важно перо в общинския бюджет е увеличението с 15 на 100 на работните заплати на всички звена към общинска администрация.